Така снимаме. Здравей, Ицко! Какви са резултатите от експеримента? Значи, преди около час котелът ми беше на 2000 вата. Сега в момента съм го включил на поддръжка 1000 вата. Ето снимам. 1000 вата. Това като консумация ми прави някъде около 5,65 ампера. 5,70 ампера. Ето как съм снимал тук ампер клещите как меря. Значи тази температура се поддържа с 1000 вата, обаче само на един радиатор. В момента работещия е този радиатор и малко беше паднала температурата. Това е дългия радиатор от 16 глидера. Късичкия радиатор, който съм го направил и е вързан към системата, в момента е изключен, защото не стига мощност и за него. Така, системката, ето я какво представлява. Помпичката си върти. Значи тия 1000 вата мощност на котлончето в момента, които са от 1 час стои така и температурата, както виждаш, се задържа на около 50 и няколко градуса. Налягането на манометъра е бар и половина. Налягането на манометъра. Ако я включа да усиля системката на повече на 2000 вата, значи дига се температурата малко над 60 градуса. Сега след малко пак ще направя едно клипче, обаче при това положение, при 2000 вата, консумацията ми на електроенергия се покачва от 5 на 9,40. 9,30 ампера. Така, това е цялата система. Благодаря за вниманието.